Здравейте, приятели! Днес ви представям многостаен апартамент, който се намира само на 200 метра от Флора Панорама. Той е след основен ремонт, готов да приеме новите си собственици. Заповядайте на видеопрезентация. Апартаментът се състои от голям просторен и светъл хол с източно изложение и две симетрични стаи от двете му страни, които са преходни. Апартаментът най-важното е след основен ремонт са сменени ВиК инсталации, сменени дограми, изкарани тръбни пътища за климатици. Виждате стаята колко е просторна. Направена подова изолация с XPS фибран, направен навсякъде гипсокартон по таваните. Готови настилки, виждате тук имаме гранитогрес 120 на 60. Тук имаме ламинат на Егер във всяка стая, бои на Левайс, въобще доста качествен ремонт. Апартаментът е с отделна баня и отделна тоалетна. Тук има място за голям вграден гардероб, ето още един път показвам. Това е тоалетната, вече готова, с монтиран моноблок на грое. И това е банята, която е без санитария. Плюсът при нея, че тя е с прозорче. Ето виждате сиви плочки с бяло, доста класическа комбинация, до 88 квадратни метра. За следващи въпроси или оглед може да ме потърсите Станислав Новков от Имотен партньор. До скоро!